Аз съм DarkBG Pro и днес, както виждате, играем Color Switch епизод, пак не знам кой, всеки път забравям да гледам епизодите, трети или четвърти, май трети. И да започваме, или четвърти, както де, и да започваме с Търн. Ще започна с Търн, нали с новото. Дано да го мина, хора, това си спомням колко трудно беше. Обърках се. Не ми се играе на Търн по-скоро, няма да играем на Търн, ще играем на Шут. Защото съм на 34-то и искам да го мина. Изведнъж видяхте ли колко са малки, изведнъж големи стават. Добре, яко. Дано да го мина, дано да мина едно ниво в този епизод. Така. Хоп. Хоп. Добре. Добре, как го прави? Вау, добре. Може и да го мина, хора. И ще се радвам. Не! От това. Добре. Да продължаваме. Хоп. Хоп. Добре. Хоп. Хоп. Тук много избързах. Иначе ще да го направя, ако не бях избързал. Ако не бях избързал, ще да го направя. Хоп. Хоп. Тук много избързах отново. Добре, няма да бързам. Добре. Не, тук няма да стигне до там, както е. Така, хоп, тук, не, няма да успея, няма да бързам. Притеснявам се, ако бързам. Така, бавно по бавно, нали, бавно ще го правя, защото като бързо е много трудно. Бавничко, бавничко, бавно. Добре, тук да си държи. Добре, ес. Майко, хора, още малко ми остават, мога да го мина. О май гад, не! Добре, да видим другите. Кои не съм минал? Лайн съм го минал на 100%. Ревърс, не. Спин, не. Спин съм го минал на 100%. И какво не съм минал на 100%? Брейк, не. Black White. Добре, айде Black White малко ще играем. След това Bones и така. Хоп. Тук май с двата пръста трябва да играем. Опа, умрях. Хора. От кога не съм играл тази игра? Извинете, че не е имало скоро епизоди на Color Switch. Просто не ми се играеше, но сега ми се доиграе и реших... не искам животи. И реших да снимам на нея. Добре. Ако се чуват пръстите ми, извинете, просто мобизейнито, само някой глас да се чуи и се чува си едно, че вика ужас. Ужас е просто. Стига де! Добре. Стига с тези реклами, писна ми. Добре, така. Да продължаваме с нашето игране. Ето и кога ще го мина, хора, ме кажете. Кога ще го мина? Добре. Така, хоп. Така, хоп. Не, добре, не бързай. Хора, притеснявам се супер много. Хоп. Стига де. Добре, хора, за малко спирам клипа, за да затворя прозореца и сега се... Добре, хора, пак съм тук, затворих прозореца и да продължаваме. Хоп. Така. Шлайнк. Така. Така. Хоп. Не, стига де. Как едно, бе? Аз минах 60. Не. Хора, много съм зле вече. Така, Black Light. Гравитация ще опитам да мина. Хора, вижте колко само нива още остават.
Я, газ до дупка, добре. Добре. Хоп. Хора, това е доста трудничко. Сетих се за кое ниво играем. Трудното. Така. Добре. Тишина, хора. Тишина, защото ако умра... Ще е ужас. Дали... Не, защо избърза? What the fuck? Газ. Добре. Искам едно ниво да мина в този епизод. Едно единствено ниво да мина. Едно единствено хора ниво да мина. Добре, няма да играем на Twitch, защото искам да мина едно ниво. Пък той никога няма да го мина, поне на Кейв ще играем малко. Ще минем 24-то и сега за бързо, което е супер леснито. Не знам защо просто съм го оставил. Вау. Хора, натискам го, пак то падна. What the fuck? Просто what the fuck? Така. Тук да го изчакаме. Оп. Има ли още? Да, има. Да. Толкова няма още базилезното ниво. Стига да е 4. Още малко май оставаш. Не го виждах. Не виждах цвета. Добре, тук. Път го учих. Хоп. Ето, нямаше. Просто. Реших да не бързам. Направо да хвана жълтото. Хоп. Хора, още малко и минавам кейва. Ето, няма да бързам. Добре. Вау. Не. Минахме едно ниво в този епизод. Да преминаваме към следващото на Кейв, което е... те са ужасни хора. Стига де. Тези хора цветя ли какво са оформени нещо като цветя, са ужасни. Толкова малко... това е доста бързичко. Хоп. Стига де. Добре. Ще пробвам да мина и това. Не. Явно няма да го мина, но ще се пробвам. Хора, тук има доста малко място. Виждате ли? И затова Рам. Добре. Хоп. Добре, тук. Добре. Защо бързах? Той можеше да играе на нивото. О май гад. Добре. Промъшваме си. Добре. Фак. Защо умрях? Писна ме. От живота ми писна. Искам да го мина това. Искам да мина 2. Добре, ако се старая, малко ще го мина. Хайде, ела бе, розово. Ама аз го натискам, защото не реагира тъпия ми телефон. Който не знае играе на телефона. Който не е знаел до сега, не знам. Ще сте знае ли естествено. Защото Color Switch, например, не вярвам много да може да има на лаптоп или на компютър. Добре, хора. Минахме и 25-то. 2 нива за сега. 3 дали ще има, да видим. Това, което направо ще се гръмна. Изобщо не го видях. О май гад. Добре, но поне знам вече, че има там. Хоп. Къде до тук? Тук е. Тук е още.
Вау. Хора, това беше адски лесно. Минахме и... минахме 3 нива. 4 дали ще има. Този епизод да е май само на Кейв горе-долу, защото просто ми стана някакво интересно. На 23-то той срамота на Кейв да съм на... Това, стига, добре. Бас, бинго. Пикая на бинго. Както и да е. Опа. Добре. Тук дали ще успеем сега? Не. Ще не идват. Британците идват. Хоп. Гъс. Дали ще има четвърто? Добре, хора. Мисля това да е за епизода на Color Switch. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре. Коментирайте клипа, споделете с приятели и се абонирайте за мен. Това беше от мен. В следващия епизод ще продължим с нивата да ги минаваме. Това беше от мен и до скоро.